Срещата се проведе на базата в Рилци, където момичетата на Радослав Креснички не отстъпиха на столичани, завършвайки 2 на 2. Гостите от НСА откриха резултата в 38-та минута чрез Джесика Кокс, която се разписа след изпълнение на ъгов удар. В 51-та Полина Демирева удвои преднината на своя тим. Момичетата от Спортика се върнаха в мача 2 минути след това, когато Антонина Шопска отправи страхотен удар за 2 на 1. В 70-та минута Ивета Андрейчева преодоля вратарката на гостите и реализира за крайното 2 на 2. Много интересен двубой. По принцип винаги отборите на Спортика и НСА правят атрактивни мачове. Се радваме, не се радвам, защото ние трябваше да победим. Мисля, че имахме повече положения в мача, но футбол е така. На Спортика целта през тези години, които аз съм бил тренер, винаги била да е напред в класирането. Тимът на Спортика се намира на трета позиция с 40 точки във временното класиране, а НСА заема второто място с 7 точки повече.